Добър вечер, скъпи приятели! Започва богослужението за духовното и физическо изцеление на нацията ни. Днес ще четем от четвъртата секция или веленията, които са за възнесението. Веленията, които ще ни изпълнят с импулсите на чистотата и възнесението. Знаете, че Серапис Бей е учителят на четвърти лъч. Неговия ден е петък. В този ден се носи бяло. Четат се веленията за възнесението. Те насищат по този начин с импулси нашите четири ниши тела. И ние може да получим изрядна порция светлина, която да ни излекува и духовно, и физически. Ще споделя видеята в другите групи и ще започнем с веленията. Междувременно, нека да направим защита с Архангел Михаил, за да може да бъдем защитени от нискочастотни енергии и вибрации. Правим това служение, защото в пространството на интернет се излива изключително голяма, буквално мърсотия от негативни изблици на хората, от много сквернословие, а всичко това създава много голяма карма и съответно тази карма трябва да се изчиства пак от нас. И ще се чудим после защо се увеличават случаите на болести, на пандемии, на земетресения, скоро имаше в Гърция. Изобщо ние трябва да се обърнем към себе си и да разберем, че всичко това, което правиме, оказва влияние на нас и на пространството около нас, на хората, с които контактуваме и с които общуваме. Затова ще четем до 4 април тези веления. За всеки един ден отговаря по един учител на лъчите. Знаете, за понеделник е Павел Венецианец и розовият лъч. Във вторник е учителят Елмория и синият лъч. В срядата е владика Иларион и изумрудено-зеления лъч. В четвъртък е богиня Нада и розово-златният лъч. И в петък, именно днес, е Серапис Бей и белият лъч. В съботата виолетовия лъч и Сен-Жермен. И така, в неделята е бог Ланто и жълтият лъч. Лъчите лекуват, скъпи приятели, когато ги призоваваме, когато правим защита с Архангел Михаил и призоваваме определен учител, той символизира определен лъч, наистина изключително много ни помагат за нашето, пак казвам, ментално, емоционално, физическо здраве. Искам да ви запозная с тези веления, защото те наистина са като поезия за душата и за сърцето. Какво представляват всъщност те и защо е толкова необходимо да ги използваме? Те са давани още чрез предишните посланици. Марк Елизабет Профет в Америка
По времето, когато те са давани, Америка преживява един разцвет, действително, в своето икономическо развитие, след което обаче се насочват към вълната хипи, започват наркотиците, изповядването на свободният секс, на наркотиците, на алкохола. Разбира се, криво тази демокрация и поради тази причина се получава и това, което виждаме в момента, този опадък в Америка, който е съответно, той ще продължава, защото фокуса на светлината вече не съществува там. Те не използваха светлината в правилната посока и съответно сега ще женат плодовете, които са създали. И така, започваме с обяснението, за да ви стане ясно, за всяко веление, което ние казваме, е написано в стихотворна форма или в проза и това може да бъде много сложна мисъл форма. То може да бъде спирала в спиралата, това може да бъде също куп, звезди, вихри от енергия, точки, светлина, букви, символи, ангелски език, който ние не можем да прочетем. С други думи, велението и тялото на веленията, това винаги е една формула. Веленията, които се намират в определена книга, са били написани от самите възнесени владици, непосредствено като диктовки, или вдъхновени от... са вдъхновявали посланниците. Благодарение на тези веления се получава едно съвършено равновесие и представляват сама по себе си мандала, една съвършена връзка в четирите измерения. На финия план, когато вие произнасите веленията един път, през него преминава мандала с енергия, възпламенява се, когато ние получаваме определени натрупвания, импулси от четенето на това веление, то се разгаря, то може да загори като неонова реклама в тъмнината. Енергията на велението освобождава в нашия свят, в нашите четири ниши тела. То се освобождава и ако ние произнасяме велението няколко пъти, например 33 пъти, то ще набира такива импулси, които могат да обхванат цялата планета. Самата мандала на прочетеното веление, всички негови връзки, космически иероглифи се намират в нашето ефирно тяло. По този начин, когато ние четем, изучаваме или слушаме, когато се запознаваме с учението на възнесените владици, се формира в нашето ефирно тяло една много сложна мандала. Даже ако ние слушаме диктовка и не можем да я разберем в пълна степен, все едно мандалата се предава. Тя може да бъде използвана, може да бъде възпламенена и изпълнена с енергия. Поради това, нашето ефирно тяло не е подобно на обичайното ефирно тяло, което може да се види по преминаващите по улицата, което е в записите на филми, както се прави предаването, телевизионното, рекламите. Всичко, което е прочетено в списанията. Нашето ефирно тяло се изпълва с тези връзки, така защото владиците във всеки момент да могат да ни използват нас, за да могат да заредят определена ключова мандала. При четенето на веленията се формира сфера от светлина със съвършена мисъл форма. Завършвайки велението, ние предаваме, хвърляме тази сфера във вечността. Тя излиза от нас така също, както и като едни малки балончета, които се повдигат в небето, ако ние, разбира се, изпускаме и въздушните балони. По същия начин се освобождава тази енергия. Сферите от светлина се повдигат нагоре и плуват в атмосферата.
Те се явяват част от благата карма на расите, мисъл формите на доброто, помагащо на хората в трудна минута. Така ние внасяме в масовото съзнание много висока вибрация, която в крайна сметка се повдига. Това е като една закваска в тестото, цялото осъзнание на човечеството благодарение на мисъл формите се обогатява от изпуснатите от нас в пространството импулси или тези енергия, която ние акумулираме по време на четене на веленията. Когато група хора или хора в различни места четат едно и също веление, произнасят едни и същи слова, проистича сливане на освободената светлина. Така се обединената светлина съществува като силово поле на ефирния план. Ако тези веления се четат в продължение на много години, всеки, който ги чете в последствие, незабавно се съединява с съвкупните импулси на всички тези, които са взимали участие в тази практика. Ето защо много индийски мантри притежават огромна мощ, защото хората са ги пяли тях в продължение на много столетия и са ги използвали, и ние се съединяваме с силовото поле, което е създадено от тези светии. По този начин, произнасяйки велението, ние не оставаме насаме със себе си, но можем напълно да се слеем с Бога, с възнесените владици, архангелите и ангелските същества, с Елохим и космическите същества, с ясен присъствие, индивидуализираното въплъщение на единния Бог във всеки човек, с Христови аз, с цялото човечество и с всички, които от началото, от край време, изпълват с любов своите молитви или веления, обръщайки се към Бога. Ние трябва да преодолеем страха, съмнението, болката, омразата, ненавистта, именно с помощта на тези благословени веления. Молитва за чистота. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бог аз съм в мен, на моето собствено възлюбено свято Христово аз, възлюбен Серапис Бей, възлюбени Архангел Гавриил, възлюбени Циклопей, велик безмълвен наблюдател, възлюбени Елохим Чистота и възлюбена могъща Астрея, възлюбени Иланело, възнесен владика Николай Рьорих, единен дух на Великото Бяло Братство и Майката на Мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя, аз повелявам. Владика Серапис, в името аз съм. Слъчът на чистотата озари нашия живот. Моля да изчезнат завинаги всички сенки и в мен чистотата да се прояви. Изчисти нашия разум от щеславните мечтания. Избави нашите чувства от ниските желания, учението Христово, нека паметта да запази, пречистото понятие винаги да ни ръководи. О чудо, сияеща вечна памет, нашият разум да прославя теб не престава и всичко това, защото Бог успех ще стане. И всичко, което е различно от Христа, в мен отдели. От всички заблуждения нас избавяй. В учението чисто нашият ум утвърждавай. Моето Христово аз моля, проявявай. Призивът мой днес да се чуе. О пламък от Луксор, огън на чистотата,
С небесното сияние всички нас озари. От цялата тъмнина ни избави и към Бог навеки ни възнеси. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, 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 тук и сега, в пълна сила, даваща вечно всемогъщо действие, постоянно разширяващо и обхващащо света до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм, възлюбено аз съм. Зелей нас, чистота! В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бога аз съм в мен, на моето истинно собствено възлюбено Христово аз, възлюбени Серапис Бей, възлюбена богиня на чистотата, възлюбена царица на светлината, възлюбена богиня на светлината, възлюбена Атина Палада, възлюбена могъща Астрея, възлюбени Иланело, единен дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя, аз повелявам. Владика Серапис, учител на любовта, от небето изливай лъчите с чистота, богиня на чистотата, твоя пламък сега, както Бог повелява, разгори в нас. Изчисти моят ум и свободен ме запази. Чувствата изчисти и на всеки яви. Богу контрол в благите дела, за да може животът моята вярна цел да получи. Тялото от всяка болест избави, записите и памета изчисти и поправи. Всичко, което аз съм, се надявам да стана. Само любовта е способна да ми даде. Свобода ми дари, възнеси ме и ме приеми в обятията твои на съвършенната чистота. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, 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 тук и сега в пълна сила, даваща вечно всемогъщо действие, постоянно разширяващо и обхващащо света до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм, възлюбено аз съм. Изпълвай пламък на възнесението нас. Изпълвай пламък на възнесението в нас. Казвате заедно с мен три пъти. Изпълвай пламък на възнесението в нас. Изпълвай пламък на възнесението в нас. Изпълвай пламък на възнесението в нас. Възлюбено аз съм. Изпълвай пламък на възнесението в нас. Изпълвай пламък на възнесението в нас. Изпълвай пламък на възнесението в нас. Установи господството свое. Зареждай пламък на възнесението в нас. Зареждай пламък на възнесението в нас. Зареждай пламък на възнесението в нас. Усилвай го ежечасно. Разширявай пламък на възнесението в нас. Разширявай пламък на възнесението в нас. Разширявай пламък на възнесението в нас. Любов, мъдрост и сила. Призив за пламъка на възнесението. Възлюбено могъщо, богопобедно присъствие, всемогъщ живот в нас. Разгори в нас сега пламъка на възнесението от твоето собствено сърце, от сърцето на възлюбения Серапис Бей и братството в Луксор. Приеми господство над нас, изчисти всеки атом в нашите четири ниши тела. Изпълвай с пламъка на възнесението, изчисти, прослави, озари, вдъхнови, повелявай, целите наши изяви
изцели огъня свой, нека гори. Възлюбено могъщо, богопобедно присъствие, всемогъщ живот в нас, разгори в нас сега пламъка на възнесението от Твоето собствено сърце, от сърцето на възлюбения Серапис Бей и братството в Луксор, изпълва и скри в нас с божествено достоинство пламък на възнесението, удели всичко порочно и наносно. Дух на светлината в нас сияй, дух на светлината в нас сияй, дух на светлината в цялото човечество сияй. Възлюбено могъщо, богопобедно присъствие, всемогъщ живот в нас. Разгори в нас сега пламъка на възнесението от Твоето собствено сърце, от сърцето на възлюбения Серапис Бей и братството в Луксор. Изпълвай, искри в нас божествено достоинство на пламъка на възнесението. Отдели всичко наносно и порочно. Духът на светлината в нас да сияе, в нас да сияе. Възлюбено могъщо, богопобедно присъствие на всемогъщия живот в нас. Разгори сега в нас пламъка на възнесението от Твоето собствено сърце, от сърцето на възлюбения Серапис Бей и братството в Луксор. Нека светлината Твоя изпълва в нашите души, в четирите ни ниши тела, до този момент, когато цялата сквернота, негативните наследствени черти, пагубните импулси и тъмнината с техните причини и сърцевина ще бъдат отделени. Изчисти и преобразувай, изчисти и преобразувай, изчисти и преобразувай и направлявай тази енергия в нашите каузални тела, като Божие победно възнесение и сияние от светлина. Възлюбено могъщо, богопобедно присъствие на пламъка на възнесението, изпълвай в нас, изпълвай в нас, изпълвай в нас. Освободи нас, освободи нас, освободи нас. Залей нашия свят с чистото, бяло сияние на своя пламък. Изчисти нас до този момент, когато кристално чистата светлина на Бога засияе в нас, изчистваща, просветляваща и преобразяваща всичко, което аз срещам на своя път, с прекрасната победна светлина, на пламъка на Бого чистотата, на възнесения Исус Христос. Девет пъти казваме заедно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. Аз призовавам Серапис да излее победния пламък на възнесението напълно. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, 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 тук и сега в пълна сила, даваща вечно всемогъщо действие, постоянно разширяващо и обхващащо света до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще стана свободни. Възлюбено аз съм. Възлюбено аз съм. Възлюбено аз съм.
златно-розов, сияещ лъч. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бога, аз съм в мен, на моето истинно собствено възлюбено свято Христово аз. Аз призовавам към сърцето на възлюбения Серапис Бей и братството в Луксор. Възлюбени Господ Гаутама, възлюбени Сен-Жермен, възлюбени Бог и богиня Меро, възлюбени Санат Кумара и Свети Кумари, космически същества на хармонията, седем могъщи Елохим, седем възлюбени архангели и техните археи, седем възлюбени чухани на лъчите, възлюбени Еланело, възнесени владика Николай Рьорих, единния дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя. Аз съм мой завет, златно-розова светлина. Обличи моята форма, четите мои тела, за да може радостта в тях да искри и съсиянието свое ме напълни. Образство от Луксор, благословен Серапис Бей. Чуй призивите наши, любов възнасяща, излей. Заради, заради, заради ни, с чистата ясна есенция. Нека ни води нас, мощта на Твоя лъч, към възнесение в светлина прекрасна. С Божието име молим, владика, теб. Освещавай на нас пътя към дома, до момента, когато нас небесата ни призоват към възнесение в обителта на Бога. Златна розова светлина, ти свише, здравей, достигайки чистота, приемам обет. С огънят на възнесението мен изпълни, моето същество сега високо повдигни. Златно-розова светлина на призивът отговор. Просветлената любов разцъфва, настъпва. До последната капка аз я впивам. Аз съм с победа зареден. Оставам. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, явление, явление. Тук и сега, в пълна сила, даваща вечно всемогъщо действие, постоянно разширяващо и обхващащо света до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм, възлюбено аз съм. Веление за чистотата. В името на възлюбеното могъщо присъствие на Бог аз съм в мен, на моето собствено възлюбено Христово аз, свято Христово аз на цялото човечество, възлюбена богиня на чистотата, възлюбени Исус Христос, възлюбени Елохим чистота, възлюбени Еланело, възнесен владика Николай Рьорих, единния дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя, аз повелявам. Открийте вратата на чистотата, открийте вратата на чистотата, нека вятърът лек да лети и да пее за чистотата, нека чуят земята и водата и да я приемат хората навсякъде, по приказа на космическия Христос. Идвайки за пътят, който на всички е открит, за да може хората без страх да обявят. Аз съм чистотата на Бога, аз съм чистота на любовта, аз съм чистота на радостта, аз съм чистота на милостта, аз съм чистота на надеждата, аз съм чистота на вярата и всичко, което Бог може да сътвори, обедини радост и милост.
Господи, аз съм достоен за Твоята чистота. Твоята чистота се излива около мен с огромна космическа вълна и изтрива от екрана на моя ум, моите мисли и моите чувства, всички проявления на човешкото вибрационно действие и всякакво нечисто вещество, мисли или чувства. Замени всичко това точно сега, с разума на Христа и разума на Бога в цялата пълнота, проявена с мощта на духа на Възкресението и пламъка на Възнесението, за да може аз да влезна Светая Светих на моето същество и да получа силата за преобразуване навеки, освобождавайки се от цялата дисхармония, от цялото разделение, което се е проявявало в моя свят. Аз съм чистота в действие сега. Аз съм чистота на Бога, установена завинаги, и потока със светлината от самото сърце на Бог въплащава цялата Негова чистота, тече около мен и утвърждава около мен мощта на непобедимата космическа чистота, която никога не може да бъде изкривена с нищо човешко. Ето аз съм. Ела при мен, Бог на чистота, приеми ме мен, използвай ме в матрицата за освобождаване на човечеството на земята. Позволи ми да призовавам чистотата не само за себе си, но и за всяка частица живот. Позволи ми да призовавам чистотата не само за моето семейство, но и за всяко семейство Божие под свода небесен. Аз благодаря на теб и приемам проявленото тук и сега в пълната сила, чистота и власт на Твоето Слово, изречено чрез мен, за незабавно проявление на Твоята космическа чистота в моите четири ниши тела, което ежечасно ще им предаде сила и ускорение за достигане чистотата на пламъка на Възнесението. Аз съм чист. Кой към небето, към Бог е устремен, към това ще се приближи и той. Подобно на огнен снегопад, блаженната чистота като награда и любовта като чудесен дар ще се яви. Аз съм чист, чист, чист. По словото на Бога. Аз съм чист, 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 о, меч на огънят! Аз съм чист, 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 истина, поклон. Ела от небесата, на мен цялостност ми дай, душата със святото причастие изпълвай. Аз съм закон, аз съм твоята светлина. Аз ставам като теб и давам обет. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм, възлюбено аз съм. Богиня на чистотата. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бога аз съм в мен, на моето собствено възлюбено свято Христово аз, свято Христово аз на цялото човечество, възлюбена Богиня на чистотата, възлюбен Еланело, единен дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя, аз повелявам. Същества на светлината, богиня на чистотата, със твоя пламък нас ни зареди, уравновеси четирите ни ниши тела, със своята любов поправи всичките ни дела. Ще бъдем ние, сияние от чистота, чистота завинаги, както и ти. Ликът на Божията любов се открива и изпълва. Със златното щастие изпълва то нас. И ние вървим напред, и бариерите падат.
защото Бог, чистота е това. Ние знаем. Към Тебе вървим, Богиня на чистотата, и ние търсим този път, който показваш ни Ти. Цялата природа звъни и пее, когато ние за ръка с любов държиме Теб. О, скъпоценна Богиня на чистотата, призма на централното слънце си Ти, нека кристалната Твоя светлина в любов нашите дрехи да направи бели. Нека светлината на чистотата изтрие всички петна от нашата душа, ги отели без остатък, за да може от робството хората да се освободят и с Бога, Бога единни от сега навеки да живеят. Ти властелин на нашите души, Божия чистота, човечеството, всички хора и цялата природа изцели. Всичко е възможно да стане за нас, когато на Божията воля се прекланяме всеки час. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление, тук и сега, в пълна сила, даваща вечно всемогъщо действие, постоянно разширяващо и обхващащо света до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм. Можете да си поемете дълбоко въздух и да издишате бавничко. Вие знаете, че Джоал Хул и Светия Дух. Ще направим един много, много хубав призив към Него, да се изпълниме с енергиите на Светия Дух. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бог аз съм в мен, на моето истинно собствено възлюбено Свято Христово аз, Свято Христово аз на цялото човечество, възлюбени Джоал Хул, възлюбени Иланело, Единен дух на великото бяло братство и майката на мира, елементален живот, огън, въздух, вода и земя, аз повелявам. Джоал Хул, ела, в центъра на единния ни укрепи. Сега, с лъчистото слънце на любовта, трилистният пламък е магнит, аурата на Бога разпространи. Джоал Хул, ела, сърцата изпълвай със тройният пламък. Нека сега да дойде ангелът твой с името на Бога. Аз съм това, което аз съм, казваме заедно три пъти. Аз съм това, което аз съм. Аз съм това, което аз съм. Аз съм това, което аз съм. Джоал Хул, ела, с пламъка бял и пламъка трицветен, с звездата на светлината, победна, запечатай. В името на Бог отново клетва давам. Ела, Христос, властта приеми Твоя. Джоал Хул, ела. Пламъка на слънцето разпространи. Алфа и Омега в нас единни. Запечатай нашите енергии в Христа. Възвиси енергиите наши в светлина, Джоал Хул, ела. Нашето съзнание, своето съзнание с нашето сънастрой, направи ни свободни, единни с теб, сърце и ръце, вярвам, завинаги. В разума на Бога аз съм обезпечен, Джоал Хул, ела. Действай с цялото възпламеняване, със светлината на победата нас изпълни, към пламъка ни върни сега. Аз съм роден от единния син. Аз съм Бог сила,
Аз съм Бог любов. Заедно аз съм това, което аз съм. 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 Аз съм Богомайсторство и Богоконтрол. Аз съм това, което аз съм. Аз съм това, което аз съм. Аз съм това, което аз съм. Аз съм Богопослушание. Твоя закон изпълнявам сега. Аз съм това, което аз съм. Аз съм това, което аз съм. Аз съм това, което аз съм. Ом Бого Хармония. Ом Бого Хармония. Богу благодарност, Богу благодарност, Богу благодарност. Аз съм Богу справедливост, явена за всички. Аз съм Богу справедливост, явена за всички. Аз съм Богу справедливост, явена за всички. Бого реално. Аз съм Боговидение, удържаната Богопобеда. Аз съм Боговидение, удържаната Богопобеда. Аз съм Боговидение, удържана Богопобеда. Утвърждения от диктовката на Архангел Гавриил. Аз съм непорочното понятие за всеки мъж, жена и детенце, помагащ им да овладеят техните собствени енергии. Аз съм явяването на бъдещия Месия. Аз съм великата надежда за спасение на планетата. Аз съм непорочната чистота на Мария в моето съзнание, тук и сега. Аз съм победител над всички външни обстоятелства, които ми пречат да усвоя чистотата на великата светлина. Аз съм съвършеното непорочно семе на Бог в моето сърце. Аз съм великото семе на светлината, което ще расте в градината Господня, украсявайки със съвършенство Неговия план за планетата. Аз съм присъствие на чистотата в Богоначалото. Аз съм присъствие на чистотата в духа на Възкресението. Аз съм пълнотата на моята Христова победа. Аз съм чистата лъчезарна, Богозамислена. Всъщност, за моето собствено същество. Аз съм носещия в мира, в света, съвършенството на моята мисия. Аз съм един в сърцето на Бога. Аз съм любовта на Бога. Аз съм любовта на небесата. Аз съм любовта на ангелите. Аз съм любовта на архангелите. Аз съм любовта, която е реална. Аз съм вечното пришествие. Аз съм великото пришествие. Аз съм предвечното пришествие. Аз съм идващия за осъществяване на великите цели, заради които аз съм роден. Аз съм непорочното понятие. Аз съм чистота. Аз съм лилията на свещеният огън. Аз съм божественото желание. Аз съм волята на Бога. Аз стоя във великото озарение на присъствието, нямащо начало и край. Аз излизам от слънцето. Аз съм изпълнен на нуждите на този час.
Аз съм фонтана на вечната чистота. Аз съм източника на праведността. Аз съм родения от безсмъртната идентичност на човека в сферата и силовото поле на всяко дете на светлината. Аз съм реалността на Бога. Аз съм лилията на космическата чистота. Аз съм даващия раждане на съкровения божествен син младенец. Аз съм чистотата на целите на Бога и аз съм чистотата на Неговите желания и аз съм чистотата на Неговия пламък, който насища Земята и други планети със субстанцията на безсмъртната реалност на самия живот. Аз съм съзнанието на Бога, което е реалност, даваща раждане на всичко съществуващо. Аз съм свобода, аз съм същността на душата, аз съм същността на битието и аз съм силата на небесата, благодарение на която всичко е било създадено и продължава да съществува. Три пъти казваме: замлъкни, престани, замлъкни, престани, замлъкни, престани, замлъкни, престани. И знай, че аз съм Бог. Аз съм реално за това, което аз съм и защото аз съм. Аз съм във вечността сега. И аз приемам силата на възраждането, която освобождава нас от всичката дисхармония и всичкия срам. Благовещение за възнесение на душата. Утвърждение от Архангел ми Гавриил. Аз съм огнена душа. Аз съм божествен. Аз съм в пламъка на благовещението. Аз съм в духа на Бога Всевишния. Аз съм в единството с небесните огньове. Аз съм светлината от Бога. Аз съм чистота. Аз съм заключен в чиста сфера на майчиното сърце. Лей се, лей се, лей се, о чистота от сърцето на слънцето. Нека тече живота, нека тече живота, нека тече живота, нека енергиите на бялогната сърцевина се разпростират тук, в сърцето на земята. Аз съм осъзнаване на себе си, като син на Бога. Аз съм истинската идентичност и светокопие на моята душа. Аз съм осъзнаващия съвършенството на светлината на слънцето. Аз съм изпълващия силовото поле, вихрите от светлина, хранещи милиарди жизни вълни. Аз съм път в епохата на Водолея, водещ през пламъка на свободата, запазено в сърцето на Сен-Жермен. Аз съм свобода на душата. Аз съм огън на свободата за безкрайно творчество. Аз съм безкрайно и безпределен поток на любовта и енергията, носеща и пазеща културата на Божествената майка. Аз съм обетованието за епохата на Водолея. Аз съм вихър от енергии, хранещ душите, зараждаш се в сърцето на майката. Аз съм възкресение. Аз съм възкресение. Аз съм в сърцата на цялото човечество. Аз съм свободен. Аз съм индивидуалност, аз съм свобода, аз съм запечатан в сферата на моето собствено каузално тяло на живота. Аз съм изпълнен с чистота, аз съм победа, аз съм просветлено действие, аз съм изпълнение на космическите цикли, аз съм плантящия и аз летя с серафимите по всички пътища на безкрайността, утвърждавайки живота като чистота. Аз идвам с чистота и провъзгласявам нейната победа. Аз съм животът, тържествуващият. Аз съм осъществяване на осъзнаването на слънчевият огън. Аз съм служител на пламъка. В пламъка на живата истина. Три пъти нека да кажем заедно: светоноси от целия свят, обединете се! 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 В пламъка на живата истина.
В името на аз съм това, което аз съм, Елохим, Сен Жермен, Порция, Гуру, Маланело, Падма Събхава, Гуанини, Петхия, Нибуд. В името на аз съм това, което аз съм, Санат Кумара, Гаутама, Буда, Господ, Майтре, Исус Христос, Ом Веручана, Акшопья, Радма, Събхава, Амитака, Амохал, Сити, Важдра, Сътва, Ом. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бог аз съм в мен, на моето собствено възлюбено свято Христово аз и моят релистен пламък, свято Христово аз на пазителите на пламъка, светоносците по света и всички, комуто е съдено да се възнесят в този живот, аз призовавам към Алфа и Омега, Хелиос и Веста, Махачухан и възлюбени Архангел Рафил и Майка Мария, възлюбени Иларион и владици на седемте лъчи, владичица Мета, богиня на светлината, царица на светлината и богиня на чистотата, братство и легиони на истината. Прославени, безимени, безчислени владици, лечители, геометрии, ангели и кристални същества, всички възнесени и невъзнесени адепти на пети лъч, Архангел Михаил, седем архангела сомни на Господ и всички сили, същества, организации и легиони на светлината, възлюбени Иланело, възнесен владика Николай Рьорих, единния дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя, седем могъщи Елохим на Бога, велики отряди на победителите, ангели на рубинения лъч и на синята мълния, владици на разума, владици на формите, владици на индивидуалността, владици на мъдростта, Бог Табор, Бог и Богиня Меро, Господ Хималайва и Васътва Мано и Велики и Божествен управител, Уромаси си Диана, Ерис и Тор, Нептун и Луара, Вирго и Пелюр, елементални строители на формите и мой възлюбен, телесен елементал. Заредете, заредете четирите ниши тела на светоносците по света, на всички деца на светлината и особено на младежите по света, на техните родители, учители, с пламъка на живата истина, за да се преобразуват завинаги всички грешни представи, предчувствия, предположения и проявления в пълното равновесие със силата, мъдростта, любовта и светлината на Бога, която никога не престава да учи нас в науката за получаването, с помощта на които ние можем бързо да получим съвършено здраве, цялостно щастие, изпълнение на нашия божествен план и всичко, което ние смятаме необходимо за обезпечаване на нашите семейства, община, светоносци по света с помощта на Сен-Жермен, Елмория и Дарджилинския съвет, чрез това мое веление. Жива истина. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бог аз съм в мен, на моето собствено възлюбено свято Христово аз и свято Христово аз на цялото човечество. Аз призовавам възлюбения Махачухан, възлюбена могъща Веста, възлюбена Атина Палада, възлюбени Иларион и братствата на истината, възлюбени Исус Христос, възлюбена Майка Мария, владичица Мети и възлюбен Архангел Рафил, възлюбени могъщ циклопе и всички сили, същества, организации, легиони на светлината, възлюбени Еланело и Николай Рьорих, единния дух на великото бяло братство и майката на мира, елементалния живот, огън, въздух, вода и земя. Пронизвайте четирите ниши тела на светоносците по света, на всички деца на светлината и особено младежите и техните учители с пламъка на живата истина, които да преобразуват завинаги всички лъжливи идеи, усещания, предположения и проявления във всесилната светлина на Бога, която никога не угасва. Истина на Бога. Аз съм във всеки. Ти изпълни с разбиране тези, които служат на истината жива и жадуват да се срещнат с теб. Здравия смисъл на мен ми говори, че само Бог може да ме надари с разбирането за Неговия свят закон, как трепет се ражда в сърцата на народа, ела и ни помогни сега и тук, истината да се запази, за да се разбере
че когато аз отворя широко вратата, не може никой да я затвори. О, светлина на великата истина жива, ти за младите, източник свят. Ела, излей сияние в умовете, докато аз съм света най-накрай не разбера, че Бог е дух и винаги дава единствено съвършеното и изпълва нас с целият ясен закон, поддържайки във вярно състояние. В закона на Бог е единствено истината една. Всяка грешка изкупува тя. Цялата чистота небесна възвишава, където наблюдателите безмълвни нас очакват. За да се възнесе младеща като награда, с истината на лъчът на Иларион ги надари, а ти на палата, нека истината твоя, пълномощен скиптър, да стане за нас. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление. И в пълна вяра и осъзнато приемам това явление. Тук и сега в пълна сила, даваща вечно всемогъщо действие, постоянно разширяващо и обхващащо света до този час, когато всички ще се вънесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм. Искам да ви благодаря, скъпи приятели, че направихме заедно това богослужение с четвърти лъч, лъчът на Възнесението за България, за духовно и физическо изцеление на нацията ни, а също и за прозрение на нашите политици, премиер и президент, за честни избори. Благодаря ви! Нека Бог да пази България. Спокойна вечер!